беше направил някои експеримента в домашна обстановка. Всичко, което ми е нужно за първи експеримент, е чаша, чиния, чаша с вода, свещ и боя. Сега първо оцветяваме водата в синьо. След това и си пълваме в чинията. И слагаме свеща в средата. Запалваме свеща. И захлупваме внимателно. Посредством чашата дима от свеща преобразува кислорода във въглероден диоксид и се образува. Ето го и втори опит. За него ни е нужно сода, оцет, шише, две фунии и балон. Сега, първо взимаме оцета и сипваме в шишето. След това взимаме балон и дратафония. Сипваме содата в фунията. Сега внимателно слагаме балона на шест. Така, от взаимодействието на оцета и солата се отделя кислород и балона се напълва.